Добре дошли в Вила Аяна, новата перла на Вурвуру. Цени от 79 евро на човек или 1100 евро за цялата вила на вечер. Разположена на първа линия, с частен пясъчен плаж и градина, създадена за вашия комфорт и уединение. Вилата предлага 6 самостоятелни студия, всяко със собствена тераса и напълно оборудван кухненски бокс. С капацитет до 14 гости. Подходяща е за семейства, двойки и компании с приятели, а също и за вашите домашни любимци. Градината с навеси и шезлонги е идеалното място, където семейството и приятелите се събират, за да споделят вечери и да създадат истински моменти заедно. Възползвайте се от частния паркинг и зарядната станция за електромобили. Навсякъде ще намерите бърз интернет, климатик и уюта на модерното обзавеждане. При настаняване ви очаква комплимент и освежаващи напитки през деня. Възможните дати за отдаване на цялата вила са между 1 и 12 септември и 21 и 26 септември. Вила Аяна – мястото, което ще остане в сърцето ви. Очакваме ви!